Сатанизъм може да бъде представен накратко така – служене на дявола или обожествяване на дявола. Това извратено движение, чийто принцип е да се противопоставят на всички религии и религиозни ценности, да не се покоряват на Господа и да извършват зени, които според религията са грехове, приема дявола, който е олицетворение на безусловното зло. Сатанистите са поддържали тайно своето съществуване и дейност още от времето на Древния Египет до Древна Гърция, у Средновековието и чак до днешни дни във всеки един век и във всяка една култура. Между 14 и 16 век магьосниците, заедно с отреклите се от вярата, организирали церемонии и се прекланяли пред дявола. През 80-те години на 19 век във Франция, Англия, Германия, както и в други държави от Европа и Америка, сатанизмът се разпространява и приема организирана форма между тези хора. Които търсят алтернативни религии и вярвания. Служението на дявола продължава да съществува от 19 век нататъка. Първо като традиционен сатанизъм, а по-късно като малки сатанистки групи, извратени секти, които са отцепили от него. Най-важният символ на традиционния сатанизъм бил древноримският идол на име Бафомет. С течение на времето, идолът Бафомет се превърнал в символ на тези, които боготворят дявола. Последвайки развитието на този символ, който представлява главата на козел, историците откриват съществени факти, свързани с дейността на сатанистите. Вторият важен символ за сатанистите е пентаграмата, т.е. разположената в кръг петолъчка. Известен факт е, че в историята, освен сатанистите, съществуват още две тайни организации, които приемат символите Бафомет и пентаграма. Едната от тях е обвинена в служене на дявола и разформиране през 1311 година от католическата църква Ордер на Ерусалимските рицари на храма. А другата организация е масонството, което със затворената в себе си структура и странни церемонии е предмет на любопитство от векове насам. Много историци, които са правили проучвания по тази тема, смятат, че между ордена на Ярусалимските рицари на храма и масонството има някаква връзка. Според този възглед и двете тайни организации, които използват сатанистски символи, са продължение една на друга. След като рицарите на храма от Ерусалим били забранени от църквата, те продължили съществуването си тайно и накрая се превърнали в масонство. Това, което се знае със сигурност за масоните, е, че притежават една силно йерархична, затворена в себе си и с членове по целия свят огромна организация. От обясненията, които дават някои писатели, като напусналия масоните Лео Таксиль, разбираме, че масоните се отнасят с голямо уважение към Бафомет и организират церемонии, които много приличат на ритуалите, които се провеждат за преклонение пред дявола. Друг факт, който пробужда съмнение у нас, е, че много сатанисти са станали членове на масонската организация. В днешни дни
Тайните ритуали на сатанизма са излезли извън ложите и са се разпрострели по улиците. Сатанистите, които във всяка държава показват една организирана активност, за да могат да съберат привърженици, извършват интензивна пропаганда посредством книги, периодични издания и особено силно чрез каналите на интернет. Която и държава да са, сатанистите представляват един общ образ, стилът на обличане, начините на преклонение, приличащите съобщения, които оставят преди да се самоубият и подобни на тези детайли ни показват, че сатанизма не е някакво обикновено хулиганско движение, а организация, съзнателно базирана на идеологически основи. Ra ra ah ah ah, ra ma ra ma ma.